Здравейте! Още един изполейски матч в а, китайското първенство Ухан Ян за срещу Канг Жо. А, това е матч между два от най-слабите отбора, които вземат съответно 14-то и 15-то място в временното класиране са, както сами се досещате в дъното на класирането. Нещо обаче интересно и почти малко чудо се случи в последния кръг. Канг Жоу победи като гост с 4 на 3 Ухан 3 Таунс. Това е временния лидер, който се е устремил към титлата. Така че със сигурност Канг Жоу ще влезе с малко по-голямо самочувствие в този матч срещу Ухан Янца. Аз тук се доверявам на своята Тубиция, чист Хикс за 3,75